Здравейте, хора! Днес ще ви покажа какво има в нашата къща. Само се извинявам, че не мога да казвам Р и че съм ръшава и съм по пижама. Ето, вижте. Р. Казвам го Л. Р. Не мога. И сега ще ви покажа първо тоалетката. Т.е. вие я виждате. Ето я. Само да отдалечим и да видите. Чакайте. Ако се чудите, ето това нещо, какво е? Тук си събирам високите. Вижте колко много имам. И да, между другото, къщата не е малка, е доста голяма. Изобщо не е малка. И ето го леглото, разхвърлено, защото аз съм спала на него и само отвивам, завивам и това е вратата. Не е интересно. Същата врата, само че с по-малки такива или не по-малки, не знам. Тоалетната. Чакайте, че блъснах вратата. Това тук са ни всичките работи. Е, там отгоре има и парфюми, ако забелязвате. И ето там има и неща, не знам, спря за коса и такива работи. И време е да покажа хола. Ето тук. Това ни е стълбището. Това е входа към хола. Малко се бъркам. Това е хола. Мисля, че е доста уютно. Това е тати таблета. Аз играя на него. На Roblox пишете дали вие обичате Roblox. Това ни е голямата маса. Хладилника, кухнята и ако искате да видите втора част, се абонирайте, напишете коментар и дайте един лайк и да, ще има втора част със сигурност. Само да запомните, ето така и чао!